Здравейте, приятели! Днеска ще се опитаме да ви покажем центъра на град Добрич. Неделно време е, няма много хора, обаче мисля, че така ще бъде интересно да се види какво представлява всъщност централната част на град Добрич. Като започваме тук от началото на парка Свети Георги, него няма да го показваме, а тук вече църквата, като много известна с места за сядане пейки, сянка е. Обикновено в Добрич често е ветровито, но в момента така като че ли имаме добро затишие. Може да видите, че доста от облицовката липсва. Скоро го правиха ремонта, обаче положението, тъй като го гледам, не е много добре. Не знам на какво се дължи. Може би, ако е била по-студена зимата и затова да са отлепили тези подови настилки, така да ги нарека, гранитогресли, какво е. Иначе, град Добрич, така по данни, е около 100 000 човека. Да. Населението, казах, е около 100 000 човека и хубав град на времето. Всъщност той е основан върху старо римско селище и така в годините е бил по-познат с едно старо име като Пазарджик, но в последствие, мисля, че 1882 година по името на стария владетел Добротица тук на този район, градът вече се казва Добрич. После обаче, по времето на социалистическия строй, той е преименуван на град Толбухин по името на един руски, мисля, че генерал е той, Толбухин. Но в последствие, 90-та вече, когато отново се върнаха, как да кажа, в смисъл, когато социализма се отиде, дойде новото време, града възвърна старото си име, Добрич. Казахме, той е води името си от Добротица, едно времешния владетел на тези земи. Града като цяло в момента така е с малко застаряващо население. Голяма част от младите хора напуснаха града, кой по чужбина, кой по по-големите градове. И тук, за съжаление, няма така силен бизнес, какъвто имаше едно време. Някои предприятия, заводи така затвориха или са с по-малък капацитет. Но какво да се прави? Всеки търси своето щастие и реализация в живота. Подобява на индийските колелета, приятели. Тук има изложба улици и спомени 140 години от преименуването на град Добрич. Е, така ще ви покажа един общ изглед. Тук се намираме на центъра. Видях едни мои познати. Една братовчетка и се заприказвахме. Ето на... От Варна се срещаме в Добрич.
такава изложба не съм виждал, да ви кажа, никога, когато съм идвал в Добрич. Да, имало е селско-стопански пазари, такива. Било е такъв център, много развит, но просто сега някак си е малко по-различно. Дано да се оправят нещата, дано да има нови инвестиции, хора. Да се възобнови бизнеса, защото все пак града не е малък. Много хора живеят. Ето вестник Добруджанска трибуна. Винаги има какво да се научи. Интересни неща се случват. А това е строителството тук на хотела България, хотелски комплекс България, новата гордост на Толбухинци. 4 юли 1985 година е вестника Добруджанска трибуна, цена 3 стотинки. Ето колко е струвал един вестник. 3 стотинки. И кулата, телевизионната, строителството. Да, паметникът, където хора сигурно на доброволни начала отстрани се озеленява мястото. Иначе добре е, чисто е, просто не знам защо така на места е изкъртена настилката. И във Варна, да ви кажа, на места имаше така преди изкъртени работи. После пак ги подменяха. Не знам. Хотел Добруджа. По принцип е спокоен град. Около 40 няколко километра от Варна се намира. Може да се посети, когато идват и към Варна, не е проблем. За един час се пристига. Има си транспорт. Има ЖП гара Варна, Добрич, Кардам. Тук надолу се отива, даже мисля, че към пазара. В общи линии това е града. Централната част е, това имам предвид. На 24 май имат хубав сбор. В парка така са. И по центъра, и в парка са разположени доста търговци. Определено в неделя така е по-пусто. Ами, приятели, това е така по-основното, което може да се покаже от централната част. Има тук една уличка, стария Добрич. Обаче там почти няма нищо. Аз мисля, че веднъж даже съм го снимал. И така. Блокчета. Почти няма саниране. Ми прави впечатление. Може и някъде да има. Но тук, като гледам си от време, оно така тип социалистическо строителство. Тук имаше вода. Така като каскадка беше, обаче за съжаление положението не работи, с две думи. И така, приятели, пожелавам ви всичко най-добро и да имате възможност така да посещавате различни населени места. Интересно е, човек се зарежда така, вижда нови неща, някои стари, подобрени, някъде към по-лошо, към по-добро. Но все пак е интересно да се види, да се научи нещо ново. И една разходка, естествено, докато времето е добро.
поне сега есента ни предлага топли, чудесни дни. Наистина нищо не работи. Аз си мислех, но не. Всичко е затворено. Всичко е затворено. Това е, приятели. Бъдете здрави. Пожелавам ви всичко най-добро и приятни събота и неделя. От Бати Сашо. Чао! Все пак реших да ви покажа малко парка Свети Георги. И първо решихме тук да не идваме, обаче в последствие ни остана малко време. И трябва да ви кажа, че наистина си заслужава да се посети парка. Хубав е, на централно място, не се върви много. Самия парк не е малък като мащаб. Добре е, хубави ли, има и сянка, има и слънчица, има пейки, водичка има. Ей, тук даже мисля, че водата. Дано да работи, не съм сигурен. И въобще, много красиво място за разходка. Хубав, възстановен парк. Това е обществена туалетна. Цената вече е 1,20. Видя, не са малко скъпо, защото преди беше 50 стотинки, ама явно сега цените са се дигнали и на тези услуги. Ами, какво да се прави? Като има човек такава нужда, трябва да плати цената. Няма такива туалетни, които са такива на кабинки, деца. Трябва да си платиш. Иначе наистина много красиво място. Много ми хареса. Ето ресторант Лебед. Аз го помня още когато бях дете. За съжаление обаче водата в езерото я няма. Не мога да ви кажа. Може би зимата го източват изцяло. Ами, иначе наистина е много красиво. Много красиво, има много хора така седнали по пейките и огромни дървета. Наистина много големи дървета. Това е, приятели.